Здравейте в новия ми клип, където ще ви покажа с шал през лятото или зимата да си направите. Ето го какъв трябва да е. Ето шалът. Вече сте го виждали в един епизод, в единия ми клип. Сега в момента показвам Ето, ще ви трябва да е разширен и да е свит. И ето как. Ето. Сега. Ето. Първия начин. Не съм ги брояла, но ето го. Как е така и те отзад. Ето. И ти можете да го ставите. Ето го и другия начин, пак така. Пак този начин, нали? Но с това е такова вътре. И ето го. Тихо те! И аз сама го откарам. Тихо! Ето. Ето и другия начин, нали? Само че е разширено малко. Е разширено. Само да го разширя. Отзад, така. Той става за лятото, когато сте на плаж. Ето. Ето и отзад. Ето. Както наредете може. И те. Може, нали, както ви показах и така, само че по-дългото отзад. Не по-късото отпред. Те са да не го объркам, че доста ще ви показвам и аз не съм ги брояла. Така че, го и другия начин, пак свит. Както е свит, нали, така. Тук, нали, дупката, той го така. И готово. Ти става за зима. А ето и другия начин. Пак така. Опа, не е така, ами махате го и гледате да е равно. Така. Хващате го, нали? Тук, до края. И така. Ти пак е за зима. Дупката, ето. Вземате той. И готово. Удобно и лесно. Даже може да го превъртите няколко пъти. Ето, превъртявам. И ето. Ето и моя любим начин. Нали, както ви казах за плаж, така. Едното тук, както преди, само че така и това така. И ето така малко да ви е пуснато и отзад е така. Така. И ето, отпред как трябва да ви се получи. И
Това е то. Сега ще направя и другия начин, който обичам, но вече ви го показах. Ама ми е любимия, много ми е любим. Така. И така. И това е то. Довиждане, моля ви харесайте го. Ако ви харесва нагоре палец, ако не ви харесва надолу. Или пишете долу в коментарите. Довиждане!